забавление. В YouTube канала Диди се появява с усмивка широка и билки показва на 400 истинско богатство, природна аптека и билково царство. Снима се как готви, как яде смерак, чаша ракия до нея весел знак. Ям-ям казва весело пред камерата тя и зрителите гледат с усмивка на уста. Диди истинската весела магия, билки и рецепти, здраве в чиния. Ям-ям, усмивка и добро настроение, в нейния канал е истинско забавление. Мента има щирка, лайка и риган, всяка билка крие тайна магия. Диди ги познава, знае ги добре и ги показва с радост всеки ден пред теб. Докато похапва с усмивка добра, вино или ракия има на маса, смях и настроение точно както трябва, и клип след клип се гледа с наслада. Камерата тръгва, започва шоуто, Диди се усмихва и казва ям-ям. Хапка след хапка, чашка до нея, смях и настроение има всеки ден. Ям, винце и малко ракийка, Диди си хапва с весела усмивка. Който я гледа знае го добре, в нейния канал